Дами и господа, Big Brother Family продължава, абсолютно наживо сме. Само след минути тайната мисия ще отиде в историята. Конкурсът за най-щастливо семейство ще бъде епилога на задачата и ще реши нейният изход. Но преди да видим тази развръзка е време да претоплим казана, защото следват семействата, които могат да вървят само нагоре, тъй като на този етап техните отношения определено са на дъното. Вижте Ада. Там да не хора, там да не хора, там това да не правя, това да не правя. Така ли? Нищо да не правя аз. Да, аз така да сутрата с кафето се пуши. Ще изтинеш. Сега когато да пуши, пак трябва да се облечеш, пак ще изтинеш. Бягай от тук, бе. Всичките могат да излезат, само ти не мога да излезеш. И след малко, като скъсвам това нещо, като сме вързани, няма да има управление брана. Ти не го ли разбра, бе. Не ми викай. Единия му се на другия му се пие, на третия му се еде, на другия му се почува. Не ми се ебе въобще. Тя се къпе се оправя, бе. Мене ми се еба майката. Била, малко се прозяй. Хората го почуват по 2 часа, аз ми се еба майката да чакам тебе. Барът, с грими, бараш яки това. Паталона. Той ми е единствена на мен. Добре, брат, ме си реакция. Няма да въд да ги дадеш върху мене каката. Свободен е този човек. Свободен. Не се смееш да набие вече. Няма да ги дадеш каката. Силстве да се бреш. Си някъде на друга възглавница в Борана. Намери се някъде на малко. Ти седни. Ето го си седни да отделна възглавница. Какво ми се врежда в мене? Има 50, самата седни някъде другаде. И пак върху мене, като това. Слагай си това, бе. Не се бъзикам, успея малко, бе. Да, бе, служи тук, бе. Няма да ги диш ръката. Нескопосана, буквално. Нескопосана? Ако ти трасне един скопосана ли ще? Ти обърна физиономията. Да сега фрашка, ама това така, ама това така, ама ти това го правиш така. И да има как изобщо да не те виждам. Аз това не те... Изобщо не искам да те виждам направо. И за снимка даже. Аз също. Пипай, не мляскай, махни се, разкарай се. Не мога да позволя такова отношение към мен. Не става. Не става. То не става. Не става. Живяла съм 2 години и половина. За детето и цигарата е по-важна от него сега, нали? Да, ако беше само детето. Не стига, че в крана. И се качвате тук на главата. Не. Няма да стане. Аз не ходя и после не съм си гледала детето. Ходя, трябва да се работя за това дете, да го изкарам пари, защото ти не можеш да го нахраниш нито майка ти, нито баща ти. Ходя да му скарам пари, не съм го гледала аз. Няма да се разправям с тези повече, каквото искаш правя. Хай. Да, ще видиш какво ще правя. Каквото искаш правя. Какво ще стане, какво ще стане. Да, каквото искаш правя. Бахай се. Бахай се. Бахай се, защото не искам да те гледам. Трябва да преспим детето, по-там нататък. Отивай, отивай. Разбрах. Отивай. Какво да отивам? Отивай. Това? Това няма нужда да го фърляш, нали? Бе, дърпай така. Не е нужно да го фърляш, нали? Никой не ти е казал да го не мога да сваляш. те гледам. Махни се. Никой не го е казал да го сваляш, нали? Махни се. Обърни се на другата страна и изобщо не искам да те гледам. Обърни се. Пей видеотроните верното спрямо честно. Никой не пеше вите, никой нищо. Тук е вече окончателно захват и тук нещо. Аре, мълкни, бе. Не го да ме пее. Така пие, тати пие. Не изнервяй. Така добре, не коментирай. Не ми викай така. Виж, кой ще... Още един път коментирай. Бе, още веднъж, като направиш така, няма да псувам. Направо ще видиш. И какво ще видя? Какво ще видя? Едва се стърпявам често така. И аз едва се стърпявам. Знаеш, че най-много право на света да ме псуваш. Това го знаеш много добре. Аз най-много мразя да го предизвикаш да псувам. Повече няма да коментирам, няма да говоря, ще си мълча. Не си мълчи, не се дръж. Приключвам. Като ще приключвам, да приключвам. Не, харесва това да правим бара. Не ми говориш, защото направо трябва. Аз съм там, аз съм това да говоря. Мълчи си. Мога да мълча, да съм на такова кама, това да мълча. Говори си, другите с мен не искам.
Това трябва да сме може да. Ето някакво доле. Ти видя ли какво щех да направя? Кой ще направи? Това са малко без тия топчета, бе. Дори не има Ти не ми казвай аз как ще ходя. Разбрали? Трябва и... Ти просто на това. Не ми казвай и ще викам или не. Още да ми направи забележка как се обичам от по-хода. Наистина ставам и си тръгвам. Разбрали ме? По-късно ти просто забравяш как се обичаш. Не дърпаш и ме буташ и ме... Какво искаше да направиш? Искаше да падна и да свим. Не искам да вдигна. Разбирам утрата и той ще вдигнеш. Ти не мога да ходиш пътя, ще вдигнеш. Ти не мога да ходиш пътя. Нали да ходиш с повече? Всеки ден. За какво се делираш? За какво постига пътваме? За какво постига пълнова? Ти няма да ми даш този живот. Ти това не го разбра, че няма да ти кажеш как се обичам. Дали ще се вимирам, къде ще ходя, какво ще правя? Ей, това е. Няма да ми казваш. Ревно съм задушаваща, ревността съм не на вещ, не на собствено. Слушай всяко ще кажа. Мокни ти казваш, ще ти прасна и умруца накрая. Ма ти за класа помисли, бе. Ти за да ми приказваш, те на мене, ти си явно ненормална. Просто няма да разговарям повече. Това е Ма боли ма хуя, бе. Добре, бе, от цялата къща, защо точно при Ели краката трябва да се? Богинята Ели. Голямата богиня, голямата красавица. И не бе, аз не ревнувам. Добре, често е така, заклей се пред нея и кажи, аз казвам съм ти, ако ми падни като брян, как ще я разцепя, как ще я... Казвам си му Никога няма да го кажеш. Ако заспава, влезе вътре да се като почваш много да мадразиш. Аз не съм казала. Заради голямата си остава страда, чули кой как почваш да мадразиш, ще обара на гото. Ще пъпка да майна, чуш кой казал. Ти не нормална ли си? За това са помисли на човек. Айде, престани вече, ти за какъв са помисли? Направо вече прекаляваш. Да се смеят всичките, лут ли си, какъв си? Лут съм, да. Въри се, лекувай. Абе, Красива е! Не е по-красива от теб. Ма драга, защото всички я могат да ред. Аз съм прави 10 неща. знаеш колко ме интересува? Тя е шишуминга! Ти в момента го пресикаш, да ти прасна и да те убия като че разбереш. Има имаш като беш, като една собствена, аз как ти мога кажа. Ти си ненормална, разбираш? Защо ти казвам, че си ненормална, някакъв парцал обръщаш внимание, бе. Еми, именно по-леко е да се мълча, но в същото време да се... Ма късно да вземаш отношение с някаква църволана. Ти сам не ли да дигна самочувствието на тая? Коя си ти, че се мислиш? Няма да бъда шишуминга никога. След това, което видях, мога да кажа само 3 пъти мери, веднъж се жени. Защото вероятността да попаднеш в подобен ад явно дебне